Здравейте, приятели! Ето, че още една седмица е зад гърба ни. Как да кажа, преживяхме още една седмица, но може би нямаше да ме разберете и да разберете смисъл, който влагам в този израз. Все пак за един 50 годишен младеж, в кавички, разбира се, нещата изглеждат много по-различно от това, което се случва около младежа без кавички на 20 години. След малко ще започна по същество, само да предупредя, че буквално преди 2-3 часа паднах много тежко и си най-вероятно напуках няколко ребра. Така че за пореден път ми се говори трудно, но това е мой хроничен проблем. Още от детството аз съм ви разказвал как като дете, когато лекарят в Мадан обяви, че имам хроничен бронхит и двойна пневмония, аз се почувствах много щастлив, че толкова много неща са свързани с моята персона, но това са детски спомени, разбира се. Така, за днес смятах да подзаглавя репортажа си Куфърната търговия, прародител на съвременния български туризъм. Разбира се, ще се обоснова защо такава е моята идея, малко по-късно, разбира се. Сега нека да си припомним какво се случи в миналата седмица. Така, момент само. Ако днес е 10 август, значи с вас последно сме се чули или поне ме слушахте на 3 август. Тогава реших да ви изненадам и да направя един своеобразен малък концерт с родопски песни, с песни от моето детство. Надявам се да сте приели добре тази моя изненада. Днес ще опитам да говоря малко по-сериозно, по съществото на нещата, които се случват около нас. А те са съвсем ясни. За никого не е тайна, че така по целия свят се води много здрава битка между двете крила от капиталистическата върхушка, глобалната капиталистическа върхушка. От една страна са банкстерите или така наречената либерастия, хората, които, силите, които се опитват да съхранят съществуващия глобален либерален ред, който беше затвърден с загубата на съветската система за разделение на труда в Третата световна война. Напомним, че и Народна република България беше състава на тази технологична зона. Но след това, след 2008-2009 година, когато започна същинската фаза на глобалната дефлационна криза на капитализма, все повече започнаха да набират сили консерваторите в господстващата капиталистическа класа, така нареченото дясно-консервативно движение. Най-ярък негов носител, разбира се, е Тръмп, като президент на САЩ, на най-голямата световна икономика и център на съвременната глобализация. Всички с нетърпение очакват изборите през ноември месец,
в САЩ за сега и двете страни декларират, че няма да признаят резултатите от тези избори. Тоест има два варианта за излизане от подобна ситуация. Или абсолютно категорично един от двамата да победи, или пък победилият, който държи и актуално властовите лостове, да обяви вариант форма на диктатура, за да предотврати голяма гражданска война в САЩ. Да видим какво ще се случи. Пак казвам, ноември до тогава остава съвсем малко време, колко 3 месеца. А пък, съответно, всичко, което се случва и с отделните, как да ги наречем, губернии, провинции, департаменти на тази глобална империя, криеща се до сега зад логото Съединени американски щати, а всъщност защитаваща интересите на глобалния финансов капитал. Та всички тези отделни малки точки на кипене най-вероятно ще бъдат държани активни до решаване на изборите в САЩ ноември месец, така че до тогава най-вероятно няма да се реши въпросът и с българските протести. Да припомним, че все по-активно страните вземат една или друга от гледните точки на своите господари. Страните в България имам предвид. Оня ден ми направи впечатление рязкото категорично изказване на Каракачанов, например, шефът на ВМРО, който заговори за консервативни ценности. Естествено, за него това означава дясно консервативни ценности. Да говори за това, че протестите се финансират от соросоидните центрове, което, разбира се, ние коментирахме много по-рано, но явно, че сега при него това е дошло. И по този начин най-вероятно той търси поддръжници именно сред консерваторите в българското общество. Да не забравяме, да речем, изказванията на депутата от ГЕРБ, който по-рано беше ярък седесар, Георги Марков, който открито обявява, че България трябва да върви по модела на Унгария с Виктор Орбан, т.е. много по-здраво да се стягат редиците от състоянието, в което Борисов държи нещата в момента. Но пак казвам, да видим докъде ще стигне това противостояние. Аз дадох своята прогноза преди няколко седмици за това, че Бойко Борисов няма нищо против. Така ми се струва да се оттегли от властта, което всъщност се случва, като остави горещите картофи да бъдат вадени от вечния потърпеж в подобни ситуации, така наречените комунисти, социалистите на БСП и Радев вързан към тях. За сега тази моя прогноза се сбъдва доста коректно. Да видим как ще се развият нещата и по-нататък и тогава вече ще можем окончателно да твърдим какво следва за българската политика. Във всички случаи тези младоци, които уж са мотора, енергията на
протеста, тези млади българи, които уж са се изучили на Запад и са донесли хубавото от западния начин на живот, са поредните наивни хорица, хванати за да обслужат определени интереси. Разбира се, дори този протест да победи категорично, дори да назначат няколко лица от така наречените юпита, то основната маса от млади българи, учили в чужбина, пребивавали в чужбина, ще остане с пръз в устата. Нека да припомним, че по времето на царя също имаше една подобна вълна. Тогава запомнихме единствено забогатяването на няколко от емблематичните млади юпита. Да ги припомням ли? Аз поне все още сещам за финансовия министър Василев. Момент, Вълчев, извинете, Василев, имаше един Николай Василев. Другите вече ми се губят. Най-вероятно и сега нещо подобно би могло да се случи, ако, пак казвам, властта премине в ръцете на силите, които се самоопределят като либерали и зад които стоят соросоидните центрове. Така, нека да оставим темата до тук, да не я развиваме, тъй като тя ще даде, ще напомни за себе си и по-късно, ще напомня всеки ден в следващите няколко месеца нещо като разпален торф, който ще гори постепенно, без да отделя сериозни пламъци, поне аз такива индикации виждам, още повече, че Борисов се пази да не бъде обявен за кръвопиец, кръвожаден, както да речем, беше обявен, че е такъв Лукашенко, последния, според същите тези либерали, последният диктатор на Европа. Тук, разбира се, също може много да се говори за случая с Лукашенко. А между другото, препоръчвам ви едно негово интервю с украинския журналист Дмитрий Гордон. 3 часа почти е интервюто, но си заслужава да бъде чуто цялото. Аз по него изслушах. За мен това са интересните теми, а не това, което се случва в някога свободната, независима Народна република България. Секунда. Разказвал съм ви за моите пътувания до Беларус. За мен това беше едно истинско откритие. Имам предвид това, което видях в тази бивша съветска република, съюзна република. Да припомня, че по време на Великата отечествена война, Втората световна война, беларусите са загубили 1/3 от населението си. Днес, поне от гледна точка на нас, българите, те би трябвало да се гордеят с изключително добре съхранени производства от съветската епоха и едновременно с това бурно развиващи се нови сектори на икономиката, като да речем IT-технологиите, където беше изграден един много добре действащ такъв IT-клъстър. Разбира се, страната е заобиколена от всички страни, от същите тези либерални държави, правителства, Украина, руската либерална така, общественост, която практически ръководи страната,
Да, поляците там управляват консерватори, но пък при тях, за тях поне Беларус се свързва като изконно полска територия, от гледна точка на това, че страната исторически е принадлежала териториите на днешна Беларус, по-голяма част от тях исторически са принадлежали на Полша. И съответно поляците имат претенции, че могат да възстановят онази голяма реч Посполита, която да започва от Балтийско море и да свършва с Черно море. За сега те напълно контролират Украина, разбира се. Прибалтика тя има в краката, остава един Беларус и тогава можем да си представим как би изглеждала една такава мини полска империя, която спокойно би могла да съперничи както с Германия на запад, така и с Русия на изток. В тази връзка в Беларус бяха разиграни различни сценки с уж изпратени от Русия наемници, които да дестабилизират обстановката, а всъщност ставаше въпрос за активно мероприятие, организирано от Службата за безопасност на Украина, СБУ, така нареченото. Бяха проведени разговори между Лукашенко и Путин, в които се бяха разяснени всички тези детайли, което доведе до ефекта да не бъдат скарани двамата лидери на двете братски страни, братски народа. Припомням, че по време на съществуването на православната Руска империя, Беларуси, Малороса и Велика Роса са съставни части на един общ православен народ, който е държавообразуващ в Русия, тогавашна Русия, Руската империя, това да е ясно. На български тези нюанси не звучат много, т.е. въобще не се усещат, но да речем в руски язик има понятие руские и има понятие расияне. Да припомня, че днес съвременните расияни, това са и руснаците, живеещи в Русия, това са и чеченците, например, и татарите, и арменци, всички, които населяват Русия, Руската федерация, имат руски паспорти, докато руски, това са етническите руснаци, които могат да живеят и в Украина, и в Беларус, и в Прибалтика. И в България ги има, естествено. 500 000 си бяха купили в пика, 500 000 рускоговорящи си бяха купили имоти в най-вече в южната част на Черноморието ни, което спаси от колапс региона на Бургас и го превърна в цветущ край от България, от родината ни. За съжаление, това много-много не се разбира от българските власти. Ние се гледаме и търсим къде е петата колона, срещу кого трябва да, т.е. по какъв начин да воюваме с Русия. Разбира се, това са тъжни, но реални факти. Така, значи с Беларус, това, което мога да коментирам, там още преди деня на изборите различни експерти предупреждаваха, че се готви поредното издание на прословутите майдани, т.е. оранжеви революции, цветни революции, като се предполагаше, че всички тези действия трябва да се реализират в рамките на една седмица и не повече, тъй като по-нататък просто и силите
реално действащи на терен и техните спонсори просто няма да издържат и няма да им бъде позволено да водят разгърната дейност, както да речем това се случи в Киев през 2014 година. Снощи след изборите се чу за разгонване на демонстрации и в Минск, и в някои други градове. Най-вероятно с това ще се приключи, но пък, пак казвам, всичко зависи от подстрекателите, които имат интерес да разпалват огъня в Беларус. Сега, от друга страна, лично аз не разбирам за какво им трябва и Беларус, освен като изключим проекта за Велика Полша. Във всички случаи, навсякъде в Европа, икономиката е в тежко положение, спадовете са огромни. Всичко това, пак казвам, го коментирахме още в февруари месец, ако си спомните. Но с тези огромни спадове не ми е ясно лично на мен за какво е държавата Беларус и какво ще се прави с нея. Очевидно е, че остава единствения вариант да се ползва като пазар за реализация на някакви залежали продукти на европейските корпорации, но пък твърде малък е пазара на Беларус. Това е горе-долу една България. От друга страна, разбира се, споменах за тези сериозни клъстери, които бяха създадени в страната с пряката подкрепа на президента Лукашенко, IT сектора. Евентуално, ако се върви към унищожаване именно на този сектор, но пък все пак Беларус не е толкова голям играч, за да пречи на глобалните такива. В крайна сметка, някога най-вероятно ще стане ясно какви са били причините за тези поредни подстрекателства. Във всички случаи обаче, във всички случаи ефективността на провеждане на тези прословути цветни революции падна доста силно. Да си припомним, че нито в Сирия успяха да организират преврат като хората. Най-вероятно сега нещата ще се случат по същия начин и с Беларус. Още повече, че днешното държавно ръководство получи подкрепата и на големия брат от изток. Тези, които казват как е възможно толкова дълги години, 26, да бъде позволявано на един човек да управлява, аз ще припомня, че държави, щатове с много по-голям продукт, брутен продукт, като Калифорния, като всеки един от американските щати, избират и имат право да избират пожизнено своите губернатори, които представляват интересите на съответния щат на федерално равнище. Да не припомням казуса с папата, който след като бъде избран е пожизнено такъв. Въобще, в случая професията, това е важно да се разбере, професията на президента на една държава е като всички останали професии и ако определен човек, една определена личност вече е работила на тази позиция, то съответно тази личност става все по-голям професионалист на мястото, което заема и не виждам нищо лошо човек, ако е такъв
професионалист и ако хората му имат доверие, да продължи да работи и по-нататък. Както във всяка корпорация се случват нещата, да припомня, че практически всички от големите корпорации са с по-големи доходи от тази средноевропейска държава, но никой, на никого и през ум не му минава да сменя в ръководството Бил Гейтс или Цукерман, или как се наричаше този основател на Фейсбук, Цукенберг. Затова става въпрос, приятели. А между другото, в един от профилите на Иво Сиромахов наскоро видях поредно напомняне за това, че през 1932 година в България идват на власт военните и отменят всякакви партии. Разбира се, там има и съвпадение, свързано с възстановяването от голямата депресия. Но там пример беше, че ето видите ли, партиите изчезват и започва така разцвета на предвоенна България. А казвам, тук говорим за съвпадения от много посоки. Да, това е с Беларус. Тези, които искат да прочетат за моите впечатления от страната, в която аз по това време, посещавайки я, наистина се влюбих, могат да потърсят моите стари материали на тема Беларус. Мисля, че ако наберете името ми в търсачките, така, в комбинация с Беларус, би трябвало да излезе нещо, което да ви насочи към тези мои публикации. Така, до тук с тези въпроси. Сега, ще ми се да направя един обзор на седмицата. Обзор през гледната точка на социалните мрежи. А вече след това ще поговорим и за основната тема, която анонсирах в началото и която, да припомня, е куфарната търговия, прародител на съвременния български туризъм. Така. Миналата седмица ви споменах каква беше формата на общуване. Стана дума в една от публикациите, на която попаднах, че голяма част от германските пенсионери получават заплати под пенсии под 1000 евро след 40 години труд. В крайна сметка, да не забравяме, приятели, че във всяко общество, дори и най-богатото, а германското е едно от богатите в съвременния свят, няма как да не съществуват и онеправдани групи, т.е. по-бедни хора, защото на фона на бедните се вижда богатството на богатите. Иначе няма как да бъде. Ние по време на социализма строяхме именно такова безкласово общество, общество, в което всички бяха сравнително еднакво богати и това създаваше сериозни проблеми. Да припомня, че по това време не беше много престижно да си човек с висше образование, защото тогава големите доходи получаваха сравнително по-малко образованите работници, които обаче изпълняваха големи трудонорми, трупайки по този начин и съответните трудови възнаграждения. А един научен сътрудник в БАН, например, няма как да изпълнява подобни трудови норми. Неговата работа е ясна, той по цял ден чете литература,
по своята специалност, опитва се да прави някакви експерименти, опитва се да прави някакви изводи, които в голяма част от случаите просто не се виждат и не се наблюдават, т.е. не се оценяват пряко от широката общественост. В тази връзка, в тази ситуация, препоръката ми за тези германски пенсионери е, след като Германия е част от Европейския съюз, нищо не пречи тези същите пенсионери да идват в нашата България и да си прекарват тук последните години от живота, още повече, че със сигурност тук ще се чувстват като чорбаджии, както се казва. Ще бъдат чорбаджиите на селото със своите почти 2000 лева пенсии, които няма как да бъдат конкурирани от когото и да било в съответните села. Не знае дали съм ви споменавал, но в Стърница, едно село високо в сърцето на Родопите, под връх Свобода или Върхини хан, вече са се настанили пет британски семейства, като те обещават на своите нови съселени да доведат още британци, така че България постепенно ще се превръща в старческия дом на Европа. Нещо, което, да припомня, прогнозирах преди около десетилетие. Сега това ви се вижда очевидно, но когато го казах тогава, изглеждаше като някакво кощунствено твърдение, нямащо никакво основание. Така. И в тази връзка да припомня и за друга наша прогноза, че в условия на падащ жизнен стандарт в Европа все повече ще избуяват човеконенавистните идеи и една такава ненавист е на национална почва. Аз не обичам термина нация, тъй като той в голяма степен ми напомня зулумите на съвременните украински нацисти и прави директна препратка към национал-социалистите на Хитлер. За мен по-коректен би бил терминът народ. Но в случая, когато коментираме тази национална ненавист, ми се струва, че трябва да припомним тази максима, която ми направи впечатление, което казва, че когато някой иска да накара хората да се обичат, той им посочва по какво тези хора са еднакви. Когато иска да се мразят, казва им по какво са различни. Така. По-нататък виждам в лентата така, коментарите, които съм правил, една публикация на Азис, в която той сравнява две свои снимки от преди 10 на години и от днес. Тогава той съзнателно изгражда образа на обратен, на гей, на педерас, за да привлече вниманието на широката аудитория, на широката публика с своя скандален образ. Днес, когато вече е достатъчно известен, с изградено име, той вече си позволява да бъде такъв, какъвто е. И в тази връзка, още преди няколко години, когато в САЩ бяха легализирани еднополовите бракове, си помислих колко ли от днешните български циганчета ще се опитат да играят ролята на обратни, за да получат
живота на преуспяващ млад човек в САЩ. Но статистика не се прави по този въпрос, така че нищо конкретно не мога да кажа. Така, по повод, буквално последна забележка, бележка по повод на Лукашенко. В дните преди изборите той направи едно голямо обращение към гражданите на своята страна. За мен това обращение може да бъде разглеждано и като своеобразна лекция по държавна политика от този държавен ръководител, за това как неговата страна е успяла да се съхрани, да се развие и съответно да строи планове за бъдещето. Смятам, че се заслужава да бъде чута тази негова реч. Така, какво по-нататък се е случило с нашата лента в социалните мрежи? Ами вечните спорове, ето сега спора за това, че след като британците напуснат Европейския съюз, те вече няма да са Европа уж. Да припомним, че Европа това е географско понятие, а Европейският съюз е само част от континента Европа и то не е по-голямата част. Като население да, но не и като територия. Европа стига чак до Урал, така че и Беларус, и Украина, и Швейцария, и Норвегия, и Русия, всичко това са европейски страни. Така. Попаднах и на един коментар миналата седмица за цяла статия, извинете, за простащината, грубиянството и безумията, които са се случвали в българската армия. Да припомня, че навсякъде, където има масово системно струпване на големи групи от хора, има и такива, които ще пожелаят да използват своето господстващо положение, за да се погаврят с своите подчинени. И съвсем пресен е примерът с историята около българо-румънската, в кавички, кланица в Германия, където тамошните бригадири никак не са ограничавали въображението си при измислене на най-разнообразни издевателства срещу своите подчинени. Разбира се, ако България бе в състава на победилата в Трета световна война алтернативна система за разделение на труда, тогава нещата щяха да бъдат съвсем различни, но, както се казва, историята не търпи условно наклонение. Така, тук виждам, че още два обекта за коментар. В Турция за пореден път имаме девалвация на лирата. Да припомня какво означава тази девалвация. Това означава възможност за съхраняване на съществуващите производствени мощности, тъй като икономиката в развиващите се страни е по-ниско ефективна и ако съответните производства трябва да бъдат съхранявани, то най-бързия, най-лесният начин е девалвацията на държавната валута. Пак да припомня, че България, която не прави девалвации от 1997 година, загуби заради това огромна част от своите производства и сега вече ние разчитаме единствено и само на зърнопроизводството. Туризмът също тази година беше погребан,
Кое е по-доброто? Не зная. Вие преценете сами. За мен, разбира се, аз имам своето мнение. За мен е много по-важно. Окей, няма да казвам не зная. За мен е много по-важно да бъде съхранен трудовият потенциал на съответната държава, на съответния народ и населението да бъде оставено да работи в пределите на своята страна. Но това се прави включително и с мерките на девалвацията. За съжаление, ние избрахме другия път, когато създадохме ненужно, изкуствено ненужно за нашата икономика население, което беше принудено от провежданата икономическа политика да напусне страната ни и да се устрои, трудоустрои в по-богатите икономики на Европейския съюз, на запад от нас. Пак казвам, от гледна точка на етнически състав, очевидно, че това е неправилна политика. От друга гледна точка, ако решаваме след време да заселваме в България хора от други региони на света, то нищо не пречи да продължим да провеждаме подобна политика. Нека да припомня, че България гонеше 9 милиона преди 30 години, в момента сме около 6. Казвам го за тези, които все още не са информирани за тези статистически данни. Така, по повод на турската лира, аз много добре си спомням, когато беше въведена новата турска лира, това не беше много отдавна, тогава 50 турски сантима бяха равностойни на един български лев. Днес, доколкото разбирам, 1 долар вече е около 7,5 турски лири. Направете си вашите изчисления. Така, по повод на последен коментар по повод на днешните събитията от последните няколко седмици в България, в които се сблъскаха либерали и консерватори, да припомня, че днешният охулван като мафиот Бойко Борисов в крайна сметка беше продукт на немски фондации. Фридрих Еберт, мисля, че се казваше тази фондация, която активно го подкрепеше и го лансираше във властта. Днес германските медии като по команда водят активна политика на очерняне на Борисов. Казвам го това не за да защитавам Борисов, а за да припомня, че когато преди 7-8 години аз самия заставах на позицията на критик на същото това управление, Борисово управление, тогава естествено не срещах каквато и да е подкрепа от днешните критици на Борисов, което ме кара да си мисля, че всичко това е поредното активно мероприятие от типа на българското стани да седна и в контекста на големите битки, които се водят между двете крила в световната буржуазия. Така, ето колко бързо прегледах лентата с материали от социалните мрежи. Тук, разбира се, може би трябва само да спомена и последната новина от тази сутрин, че
Васил Божков вече щял официално да влиза в политиката със своя проект Българско лято. Първи член е на тази нова партия, която той създава. И по този повод неговия бивш съдружник Найденов, Цветомир Найденов, коментира, че ако продължи практиката на този човек да разчиства физически своите конкуренти от бизнеса, ако тази практика продължи в политиката, то тогава ще станем свидетели на много политически убийства в следващите няколко години. Политиката е мръсна работа. Да си припомним, че в началото на 20 век подобни политически разправи не са били рядкост. Имайки предвид съкращаващите се ресурси, по никакъв начин няма да се очудя тази уж гротескна прогноза, саркастична на този господин Найденов, да се реализира и на практика. Така, и защо реших да нарека обращението си куфа на търговия, прародител на съвременния български туризъм? Ами в момента съм в района на Българското Черноморие и продължавам да си припомням как се роди съвременния частен български туризъм. Тогава, по това време, когато аз стартирах, а това беше през 1994-1995 година, все още съществуваше един Балкан турист и държавните курорти. Частен бизнес практически отсъстваше. Тогава на мода беше куфарната търговия, т.е. хора от всяко естество, от всяко тесто, от всякакъв сорт бяха тръгнали да правят такава дребна куфарна търговия, пълници куфарите с някакви евтини стоки от България, отива, продава ги на някой бит пазар в съседни страни, в Югославия все още с изключително високи доходи, в Турция, още някъде. Съответно, там пък купуват определени стоки, които продават на българския пазар. Разни дъвки, разни дънки, разни какво там още имаше. Та, фактически, българският туризъм възникна точно по инициатива ето на тези куфарни търговци, които в един момент най-напред започнаха самите те да организират групи от кандидати да не се минат, хора, които бяха закарвани, например, на Капалъ Чарши в Турция, в Истанбул, и съответно там пазаруват и съответно с автобуса се връщат обратно. По-нататък онези инициаторите на подобни пътувания вече създаваха своя мрежа от редовни клиенти, които в един следващ момент искаха от тях да им се организират някакви пътувания вече и до курортни места, да речем в Гърция, някъде другаде. Разбира се, по това време големият проблем беше визата за български граждани. Ето по този начин се появиха и тези малки семейни фирмички на български туроператори, които обаче се задържаха на пазара поради липсата на подобно предлагане на туристически услуги, но пък генезиса на техния бизнес, той остана във всички по-нататъчни техни действия, в
цялостното им поведение, в изграждането, въобще ако имало някаква стратегическа визия за техен бизнес. И в общи линии се стигна до ситуацията, в която българският бизнес остана на нивото си от началото на 90-те години. Да припомня, че днес имаме около 3000 туроператорски лиценза. За мен оптимално би било в България да съществуват, да работят не повече от десетина туроператори, но големи, крупни туроператори и мрежа от агенти, които съответно да се настройва според политиката на тези големи туроператори, съответните десетина туроператори да имат директна връзка с държавното ръководство, те да помагат в изграждането на именно тези стратегически програми за развитие на българския туризъм. За съжаление, разбира се, това съвсем не е така. И се стигна до това, което се стигна в днешни дни. Реално в момента няма голям български туроператор, който да застане с името си, с реномето си на европейските пазари и активно да лобира за преориентация на съответни туристи към българското направление туристическо, което някога беше моята мечта. За съжаление, тя не се осъществи. Когато аз установих, че тя няма как да бъде осъществена, просто се оттеглих от този бизнес и съсредоточих усилията си към научни изследвания. Но ето, за това става въпрос. Като човек, който влезе по доста по-различен начин в туризма, аз винаги съм се чувствал чужд за неговата среда, за неговите кадри, за хората, които пребиваваха в този бранш. И в момента, когато се срещна с стари деятели в туризма, аз продължавам да и откривам тази черта на ония териката на древно, който се опитва да те прекара в момента, без да мисли в по-дългосрочна перспектива, без да мисли за цялостната, ако щете, макрорамка на развитие на този сектор. Между другото, днес видях и един мой бивш шофьор, после екскурсовод, после той така направи собствена туристическа агенция. Аз тогава му помагах активно в определен период, до момента в който той заби един много дълбок нож в гърба ми. Та го видях доста остарял. Да, изучил децата си някъде си и с това се приключва. Но пък за мен ценното в този кадър е това, че вкарвайки го в туризма по този начин, аз съм му дал началния тласък, за да работи без да го осъзнава той самия за някакъв просперитет на родината ми, защото той се занимава във всичките тези години с внос на туристи или износ на туристически услуги, за разлика от тези другите, които изнасят българи в чужбина. Така че, как се казва, всяко зло за добро и дори когато в личен план не винаги човек е удовлетворен, той трябва да търси позитивите именно от гледна точка на общонародните, общодържавните интереси. Така, бързам да приключа, тъй като виждам, че отново
как се получава това, не мога да разбера. Отново влизам вече в извън рамките на установените 50 минутки. Моите деца казват, че съм прекалено нуден, прекалено бавно говоря, прекалено много говоря, но пък в крайна сметка всичко, което днес казах, смятам, че беше важно, че не съм произнасял неща просто за да запълвам по някакъв начин времето. Може би, когато ме слушате след година, след 2, след 10, ако разбира се, се запазят копия от тези мои послания, може би тогава ще намерите по-голяма ценност в казаното от мен. За сега ви благодаря. Надявам се за следващата седмица да съм преодолял това спукване в ребрата, дано да е това само. И отново да се чуем тогава. След като днес е 10, значи около 17 август. Успешна седмица, бъдете здрави и ако сме дееспособни, отново сме на линия следващия път. Всичко добро, приятели!